Здравейте! Намирам се в Кръстова Вада, за да ви покажа част втора от топ офертата. Това зад мен е комплекса Витоша Вил. Съвсем наскоро взе АК 16 и тук съм, за да ви покажа един много интересен двустаен апартамент. Нека да го видим. 40% имаме озеленяване тук. Между другото, сградата е изцяло газифицирана, но въпреки това има и климатици, които ще бъдат скрити зад тази черна решетка. Прави впечатление качеството на строителството над средното ниво. Минерална мазилка, естествен камък. А това пък са общите части на входа. Чисто, ново, приятно, то даже мирише на ново. Ето така ще изглеждат входните врати. Имаме и асансьор, надолу са ви паркоместата и гаражите, а тук е апартамента. Нека да го видим. Апартаментът е с площ от 53 квадратни метра. В момента се намирам в всекидневната, хубава правилна форма, около 24-5 квадрата. Имате място за кухня, за телевизор, нещо тук, трапезна маса, мека мебел. Както казах, имаме изградени навсякъде трасета за климатици. Нека да видим и дворчето. Това е така наречения двор към апартамента. Не е много голям, 12-13 квадратни метра, но спокойно имате място, може да сложите трапезна маса, столче или пък шезлонг. Само да кажа, апартаментите са с изцяло южно изложение, като от двора се излиза и от спалнята, и от всекидневната. Нека да видим и другото помещение. Хубава спалня, компактна. Имаме място за гардероб, зад вас имаме място за телевизор, легло, климатик, хубаво просторно антре, баня с тоалетна с стандартни размери, а там в дъното имате специална ниша, която е предвидена за газовото котле, сушилния, пералния, нещо като импровизирано мокро. Интересно, че апартамент се предлага на още по-ниска цена, 165 000 евро и без комисионна за купувача. Така че ако имате интерес, пишете ми в коментар под видеото и нека да го видим заедно. Чао и до нови срещи!